Окей, ето ни в третия епизод. Вампира е с мен. Завече от мене. Тей, сега. Това е идеята тука. Да, на нижа между хотела и чапелата трябва да прекарам линията на Дев 30 трябва съм. Чай си го запиша, защото ще го забравя. Дълбочина 30. И почваме. Сега, тия камъчета ги маваме. Даваме това транспортир. Даваме го тук сега. Стига го ротейтва, ами го дай. Бегай, бе. Камъче, синьо. Тей. Ело ли, аз го направих. Всъщност го направих за секунди. И какво се пада? Хикс 6 или Y 3 и Хикс 2 ли? Хайде сега. Хикс 7, Y 7, Y 7. Добре, ще пробваме две възможности. Първата е Хикс 6 на Y 7. И втората е Хикс 2 на Y 3. Една от тези възможности трябва да е, нали? Вау, направих рима. Така, Dev 30. Така. Така почваме Хикс 6. Хикс 6, желязко. Мисля, че... А, Y 7. Трябва да видим сега на Y 7, има ли бе? Не. Значи първото ми предполагане не е то. Добре. Не е това. Значи второто. Хикс 2. Хикс 2 на Y 3. Може би това да е, нали? Не. Не е то. Да погледаме внимателно пак. Значи, 100 години не е правъгъл, обаче пак е правъгъл. Почти. Значи. То е малко по ейтей. Обаче пак ейтей не ми се получава. Значи е по... Ми... Ейтей е сега. Няма как да е по друг начин. Тей. И... Нали? Може пък и да е така. Е, те да е. Аз само го взема той камъче и сега да видим. Значи те от тук тръгваме така. Добре. Тогава има друга възможност. Има друга възможност. Чай сега. И тя е така. Тя, братле, е следната. Хикс 6 Y 2. И следващата е Хикс 2 Y 6. Y 6. Бре, брат, забравял съм той как се правиш, бе. Пък го правих.
Не. Две, две. Е, как па две, две? Искам да го видя той две, две, къде, от къде дойде. Ай, да. Върха ми на хикс. Две. Игрек, две. Значи се гледа у горния връх, а не долния връх. Те ли да те разбирам? Еми, добре, игра. Що ме така? Добре. Дай сега видим какво е то. Значи. Едно квадратче напред. Едно. Две. Три напред. Три напред. Така. Три. Напред. И колко настрани? Една настрани. И една настрани. Добре, я ще го правим. Така. Ставяме тук белия куп. Нали? Тук, напред, добре. Колко? Казахме едно, две, три. Айде, три напред. Краско. А, тук съм. Слушай, една лада. Давай. Еди, тя парпори. Така. И сега на запад едно. Мале, тая подводница имам чувството, че ще издържи само докато намеря трети куба и се измъкна от нея. Аз като я чувам пур. Сега трябва да завъртя на север. Тей. И сега. И тук трябва да направя дев 30. Хоп. Айде, готово. А да, тая подводница може да гърми. Не. Жалко. Тей. Сега черния куп. Мале, тук е черния куп, ще има нещо да гледаме. Опа. Дай сега. Еди, дигни. Дигни. Дай, тин. Айде бе. А, така. Дай сега. Пушти. Опа. Айде, пусни го. Дай ми черния куп. Тей. Сега. От тук едва фейто и хоп. И сега ще гледаме Дер. Айде. Дер, айде. Дер. Дер. Will be blood. И... Хоп. Е, молец съм, не си режи главата, молец съм. Не си режи главата, бе. Ай, стига, бе, човек. Тая игра е толкова гадна. Тей. Сега. Точка. Тей, първо. Аз е тоя сято и трябва да го нахраня. Сега почваме с знаците. Тук морзовия кот, брат, знаеш ли го?
Не. Морзовата азбука. Точка, точка, черта, точка, точка, ся. Първо ще напиша думата ъп. И после думата лев. Така. За да напиша ъп, ми трябва за буквата Ъ е точка, точка, чертичка. Така, за буквата П е точка, черта, черта, точка. Оп. И сега ми трябва за ляво. Така, за ляво. Точка, черта, точка, точка. И Е е точка. Така, фъ, е точка, точка, черта, точка. И тъто е чертичка. Оп, айде. Точка, точка, чертичка. Чакай. Аз се приказвам, брат, с риба вече. Така, какво е това? Точка, точка и... И... След това чертичка, точка. Чертичка, чертичка, точка е... Н... Н... Ин... Путин... Точка, чертичка, чертичка, точка, чертичка. Чертичка, чертичка... Аха, инк! Мастило, инк, мастило, мастило. Имаше една така група едно време, мастило. Те. А така, ин. Оп, а, ин, е, н, к, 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 к. А, т, р, и, н, к. Ето го. Тук е, идва едно октопод. Ох, мамо. А сега как беше това? Така. Даде? Ти как беше сега? Значи тук е пълно. Две. Мисля, че май ще го направи сега. Айде, готово. Дай мастилото, моето момче. А, така. Добре. Сега вече знам откъде идва мастилото от октопод. Аз го оставих и тука, не да ми се разпадаш. Така. То е 0-0. Какво ще речеш 0-0? При деф. Сега, може би трябва да идва сега на 0-0. Нали? Защото... айде. Тук отгоре трябва да има един рибар. Сега само ако успея да го видя, иде, иде. Чакай сега. Значи тук трябва да съм на нулите. Айде. О, аз нямам енергия. Е, да се ебав. Те, айде черно купче. Влезай тука. Генератора, брат, запали. Чули го?
Да. Добре, аз сега без координати тук не мога да атаковам. Добре, що ме дефа е на 0-0, тогава ви бяха другите координати, какви ще са? Те. Следейки тук и ето тук излиза, че може да е. Може да е следното. Хикс 3, Игрек 3. Или Хикс 3, Игрек 6. Или Хикс 4. Игрек 4. Гледам черното, черното всъщност е на 4, така че хикс 3 и игрек 4 трябваше да кажа. Добре, значи имам няколко възможности, може и да ги улуча. Ай, сега ще пробваме няколко възможности, ай видим сега. Първо, не тук бе. Хикс 3. Така, игрек 4. Дефа е 0. Слагаме го тук. Така. Добре, това ни е. Хикс 3, игрек 6. И това ни е. Хикс 4, игрек 6. Да, това ми беше другото предположение. Добре. Сега колко назад трябва да идем? Значи, назад трябва да идем 1, 2, 3, 4 назад. Значи 4 назад и 1, 2 и 2 настрани. Добре. Значи не тук, на другата страна, по-бързо. Значи назаде, назаде трябва да са 4. 2, айде, 3, 4 и пущай. Значи най-лесна пещера. Пещерата. Тя и парадокса си е лесна, тъй че няма какво. Толкова сложно. Нали? Сега. Настрани. Две. Едно. Две. Айде. Минаваме. Така. Сега. Тук. Трябва да махнем водата. Дигай се нагоре. Ай. Айде. Готови сме. Вече сме на нулите, трябва да сме на повърхността почти, обаче сега. Тук има синкоп. Опа. Тей. Дай сега, долу. Сега нагоре. И... Айде. Пуснем го този синкоп. Ah,
вкусни. Но с ней. А така. Имате пратка. Изпращам ви пратката, капитане. Това син куп. Какво има в него? А, часовник. Тей. Вътрешността не мога да е такова, значи окръжността. Ааа, с всяко местенето и е за часа. Хм. Ясно. Ай, сега да видим с кое съвпадаш най-много. Ето го. Това. Значи, голямата е на 12, малката на колко ще е, бе? Не. Добре, ще търсиме съвпадението след... Малко трябва да си съвпаднал някъде. Хоп! Ето го, бе! Айде! Синия куп. Сега. Оп, ето го рибаря. За който ви приказвам. Е сега, ето го рибаря. За рибаря трябват му поне 3 риби и сме готови. Сега. Тук ще направим следното. Сега да видим откъде идваха рибките. Те, значи. Така. Така. И... Ай нагоре. Не. Да бе. Усетих се. Как трябваше да е. Добре, давай сега. Идвай, рибо. Значи са малко надолу. Не. Желязко. Помощ, желязко. Да, заетох съм. Заед съм, а аз пък заед съм. Брат, объркан съм, не мога да разбирам смисъла на този пъзел. Какъв е? Не смисъл, аз го знам смисъла на пъзела, обаче ми е сложно, брат, да го направя. А така. Трябваше да видим. Сега, брат, тук един рибар хваща рибки, пък аз му помагам да ги хвани по-бързо. Нали? Ай, ти че казах, здравей! Сега, и просто вече ми е заблудено. Сега, тая върви нагоре. Което означава, че... Спри да ръпаш, когато снимаш. Що? Мой дългодният феневица, бе. Най-вероятно си прав. Ама все пак, таман вече ги отворих тия крекери. Тази е лесна, тази риба. Мамайче, малко бая далечко е за нея. Те, малко пойте. Айди, рибо, идвай следваща рибо. Моля ти се. Ай, че ми се дояди суши. Със уши. Акула смотана! Стигай, човек, тази игра ме плаши. Ще я се скарам. Брат, я я се скаре набързо. Ти да те... Ти ба фигурите тебе. Брат, оплаши ме една акула. Яв ли си кулешко месо? Няма, нашите май бяха купували един път. А, и? Филе от акула.
И как е? Голяма кръгла шайба. Дай. Оп! Чили какво казах? Да, бе. Тъй, айде. На този му дадах 3 риби. Сега. Да цъкна върху него. Първо ми казва буквата К. После? У. К. Той трябва да е И. А, добре. Ти. Фуа. Ки. Т. Обаче забележете му сянката. Той шава, обаче сянката му не. Това е странно. Дей, бе. Те, тук пишем кит. Син Розов, чакай, че лайня. Айде. Кукичка. Как? Ку? Курич? Ся. Динг. Динг. Динги. Айде. Ей, не ме какво се каеш. Динги. Кое има тука? Значи, D в 50. Значи, 1, 2, значи, 3 купчета нагоре. Значи, от чапелата и нагоре. Значи, пак чапела, бе. 1, 2, 3. Значи се пада тук едното и едно настрани, значи едно настрани, което означава, че може да е хикс, може да е хикс. Крекер? Не. Ядеш крекер? Ям. Крекери, да. Ще ти викам крекерчо. Значи сега, няколко предположения. Сега почваме. Хикс 2. Хикс 2. Игрек 4. Игрек 4. Следващото. Това координати ли са? Да, нещо би трябвало да са, ама... Ми той има само един вид, тъй че той трябва да е. Няма повече какво да е друго. Опа. Ай сега. Значи 3 купчета нагоре, едно настрани. Да видим едно настрани. Значи едно настрани се не можаха пада... ли да ти дадат по приба на подводница? И другото е хикс 3 на игрек 4. Сега има два вида. Дали ще е така или унака. Или аз го правя грешно, сега ще разберем. Те. Обаче, за да го разберем, първо трябва ни ток в подводницата. За целта тук слагаме синия куб. Не бъде, че не кажа някаква пустотия. Така. Дано няма повече какво да ме плаши, защото вече ми омръзна. Така, и сега вече почваме. Хикс. Микс. Хикс 2, игрек 4, дей... Накрая, като махнеш буквите или цифрите стават координати. Дев, не го знам на колко е, зато и се опитвам да го направя рандъм. Не. Добре. Тогава другото е хикс 3, игрек 4. Не. Не, че не мога ли сега да го научкам? А, сака не научвай. Защото знам, че хикс или 2 или 3, пък игрека... 6-7. Няма как да е 6 или 7. Или 8 да, или 9. Не търсете логика.
Човек просто и да го погледна аз от някаква гледна точка. И да го погледна аз от някаква гледна точка и имам две възможности. Хикс 3 и тук да търся. Хикс Y, обаче, горе-долу, като погледна аз координати.